motherfucker, shaking that ass, shaking that ass, shaking that ass, shake it boom boom, shake it boom boom, party in my face. Какво ще танцуваш, Наско? Това е, защото не знам, съм си избрал една песен, ама нито знам как се казва, нито им подготвен танц, нали? Затова, ако може, песента на Годжи пари нема действат, защото сега чух и се сетих за нея. Сега Аз така не мога да танцувам никакви песни. Пари нема действат? Да. Как не можеш да танцуваш, път се явяваш на конкурс? Не знам, аз се очудих като ме избраха. Днеска не ми е ден. Добре, нека да те видим как танцуваш. На пари няма действие. Знаете ли кой е номер? 43. Чакай сега, чакай сега, да не... Ти подал ли си документи за тук? Да, имам документи. Па тогава, що се чудиш, ще те викам? Не знам. Защото аз се не На микрофона. Аз викам да не си кандидатствал за нещо друго. Не. Добре, не остави момчето. Мисля, за танц си дошъл. Да, ама... Ама не мога да танцуваш. И си изненадан. Да. Мога па да можеш, чакай да видим. Не мога. Се лигава. Па дай да се полигавиш малко. Значи иска на... Той човек ми харесва. И на мен ми харесва. Не си викам, той човек е изумителен. Само малко покажи, че можеш и ще минеш. Малко. Раздвижи малко кръга и така. Окей, представям ви този великолепен танцор Атанас Бръндев на песен, която току-що си е избрал. Пари нема действайте на Георги Милчев Годжи. С писмо до войвода се обърна народа. Я кажи, Милошевче, начин за разплащане. Ти живот си живееш, той добре го владееш. Устидни пари нема, стопери да плащаме. Шефа им рече, хайде, пари нема, действайте. Шефа им рече, хайде, пари нема, действайте. Sexy motherfucker, shaking that ass, shaking that ass, shaking that ass, shake it boom boom, shake it boom boom, party nema действайте. Ladies and gentlemen, this is Mambo without number. Let's shake it, buddy. Разбираш, ти си велик. Ти си великан. Ти си великан. Ти не трябва да се спираш да танцуваш. Просто не трябва да се спираш. Това, което ти е казал, че не мога да танцуваш, ти си подал документи на правото място. Това номер с бъдицата, как ти хрумна, аз просто не знам, аз на момента мисля. На момента мислиш. Да. А това, дето го правиш, какво е? Помпаш ли нещо? Пръскане на лоза. Прескане на лоза. Той човек е гениален. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. За съжаление, сега няма